знаете ли как работят законите на кармата? Те работят така, както работи тялото на Пенчо алкохолика. Ти го бутнеш така, хоп, лекичко с пръстче, той вземе, че се изпружи с цяло тяло, в градинката ти затисни цветята и пишман станеш. Че съвсем лекичко си го бутнал с пръстче. Горе-долу и с кармата е същото. Значи, аз винаги съм казал, че говорил съм много по тази тема, може да се върнете назад да прочетете зоната на комфорт, за доброто в човека, за позитивното и така нататък, но за да ми прости, преди 3 години, когато започна войната между Русия и Украйна, тази война между два братски народа, която абсолютно всички знаят, че беше направена от Запада и тя беше с цел първо да се използва Украйна като пушечно месо и да бъде занулена тази нация, в името на това да бъде счупена Русия. И ако беше успял този западен план, сега щяхме да имаме една занулена Украйна и една счупена Русия. И те щяха да си спечелят още 30-40 години, може би 50 или 100 години живот на гърба на руските ресурси. Само че кармата не работи по този начин. И аз още тогава ви казах, че нещата ще се обърнат и всички ще се платят със страшна сила за това, което са направили. И в интерес на истината кармата заработи светкавично. В момента никой вече не си спомня нито за войната, нито го интересува Русия. В момента на преден план е войната между Щатите, Европа, Китай, Европа, Русия и така нататък. Тоест целият западен свят е във война. Със себе си, в себе си, извън себе си. Последният да затвори вратата, както казвам. Ето ви е кармата. Сега ще мина от философски категории в по-прагматични категории. Това, което виждаме да се случва с Европейския съюз, това не просто е малумие, ами ще използвам така една мисъл. Нали знаете какво казват, ако Господ иска да накаже някой, първо му взима акъла. Последните новини са, че Европейския съюз ще се обедини заедно с Китай в един фронт срещу Съединените щати. Сега ще ви го преведа на български език. Това е вие да се обедините с вашия най-голям враг, да воювате срещу съюзника си или срещу брат си. Тоест, вчерашни и днешни съюзници, дори които са в НАТО, ще воюват помежду си и ще ползват архиврага, защото Китай е архивраг на САЩ, за да воюват. Дайте сега да разгледаме два сценария. Какво ще стане, ако спечелят в тази война и какво ще стане, ако загубят. Ако Европейския съюз и Китай успеят да счупят Съединените щати, при всички случаи Европейския съюз ще загуби. Защото Европейския съюз, това, което може да предложи и да даде на Китай, е пазар. Пазар за евтината китайска стока. Поради проста причина, че това огромно китайско карго, което Тръмп зачеркне, което не може да влезе в щатите, то трябва да отиде някъде. Китайските фабрики не могат да спрат от днеска за утре. И другото, което е, те не могат да си позволят да спрат производство. Защото Китай има много по-малък запас на твърдост от щатите. Защото тази милиардна страна, ако спре да работи месец, два, три, ще стане много страшно. Всички китайски товари ще влязат в Евросъюза. И това е единственото, което може да даде Европа. Няма какво друго да предложи на китайците. Тя няма как да им предложи технологии, поради проста причина, че китайците си ги крадат и без това. Това вече онзи ден официално излезе на дневен ред. Дори руски официални лица го заявиха, че китайците крадат дори от тях. Ние всички знаем, че китайците крадат. Така че единственото, което може да даде Европа, е пазар. Те ако щупят щатите, това, което ще се случи, понеже Китай има по-голяма логистика и подготовка, Китай ще заграби и американския пазар и ще стане тотален хегемон на планетата, благодарение на европейска помощ, ако успеят да победят. Ако загубят обаче войната, Китай ще бъде счупен, Европа ще бъде счупена и при всички случаи една малка част от китайската производствена и логистична база ще продължи да ползва европейските пазари, докато щатите вече, нали, в случай, че са станали победител, се изправи на крака, се укрепи, се реши всички вътрешни проблеми и погледни насам. Тоест и в двата варианта
и при победа, и при загуба, Европа губи две неща. Собствения си пазар и собствения си производствен суверенитет. Нищо добро не я чака Европа. Тя просто няма полезен вход. До сега, до вчера, дето има една дума, тя беше се предала, беше станала васал на щатите и даде цялата си финансова независимост в американски ръце. И половината индустриална независимост в китайски ръце. После, чрез закона за инфлация на Байден, много от заводите отидоха в щатите. Европа беше разпарчетосана. В момента тя се готви да се подложи на Китай и да даде пазарите на Китай. И имайте нещо друго в предвид. Китайското карго, което влезе в Европа, ще влезе без мита, без вътрешни бариери. То просто ще дозанули всички европейци. Ама тотално ще ги дозанули. Значи в момента аз гледам някакво страшно малоумие, че абсолютно всички български икономисти и бизнесмени европейски реват срещу Тръмп и го обвиняват и го плюят и те ще се обединявали с Китай. Те дават ли си сметка, че в момента, в който се обединят с Китай, Китай е всеяден. Това е нация, която яде всичко. В момента, в който те се обединят с Китай, Китай просто ще ги унищожи като производства. Тотално ще ги унищожи и ще ги занули. Защото веднъж ще не могат да се конкурират с тяхната себестойност, а втори път цялото, пак повтарям, това огромно китайско карго просто ще стане на още по-ниски цени, всички доставни вириги, всичко ще бъдат цените, ще бъдат толкова ниски, че и дума да не стане и да ги конкурираме по какъвто и да е начин. И Китай ще влезе, ще замести всичко, а както ние всички знаем, Китай не работи с подизпълнители, работи само с китайски фирми. Има страшно много примери от Латинска Америка и от Африка. Нека някой не си мисли, че ако на китайска фирма им трябва нещо да сглобя, а тук ще ползва подизпълнители, не, няма да ползва. Ще си докара тяхни китайски фирми. Тоест нещата стават два пъти по-зле. Тоест ако с Тръмп или без Тръмп е зле, с Китай е в пъти по-зле. Но никой не си дава сметка за това нещо. Но това, което исках да кажа, че през всички случаи Европа ще бъде губеща от цялата ситуация. Каквото и да направи, тя ще бъде губеща. И сега ще отворя още една скоба. За този план за въоръжаване на Европа. Също така никой не си дава сметка, че в момента, в който Европа се въоръжи уж срещу Русия, ще бъде въоръжено традиционното население. Защото неоварварите първо не желаят да воюват, второ няма и да воюват, трето ни горят от никакво нетърпение, при условие, че има социални помощи и всичко останало, да воюват в името на какво и кой. На тях Европа им е чужда, те са дошли тук да измукват ресурсно, не да воюват. Така че местното европейско население, бяло население ще бъде въоръжено. И тук има един интересен момент. Когато местното бяло европейско население бъде въоръжено, срещу кого ще тръгне? Дали срещу Русия или срещу неоварварите? Сами си отговорете на този въпрос. Така че моят прочит стои последния начин. Но тук нататък, първо, Европа ще бъде тотално занулена на тика на въгъла и в кенефа. Второ, ще има жестоки турбуленции и военни сблъсъци между неоварвари и местно население в Европа. И трето, ние там, ама никаква работа нямаме да участваме в това цялото нещо. И решенията, които трябва да се вземат, са изключително сериозни, изключително тежки и на нас вече нищо добро не ни свети в този Европейски съюз по никакъв начин. Ако не искаме България да бъде доубита, доунищожена от китайското карго и на всичкото отгоре принудена да плаща за някакво въоръжаване, което ви казах, крайна сметка няма да се използва срещу Русия. И вие това ще го видите. А ще се използват да се решат вътрешни проблеми на Европа. Ще пусна още една сводка, където ще кажа моята визия, какво аз мисля по въпроса. Но тези всички неща и този сценарий, който ви го описах, предстои и ще се случи в рамките на 1-2 години. И за съжаление, това е цената, която трябва да плати целия Запад за това да си изкупи кармата, която е трупал с годините колониализъм, с това, че тръгна срещу Русия, включително и с това, че е тормозил България. Ние през всички разчети ще бъдем добре, но ще бъдем значително по-добре, ако се махнем от тази кочина и кротичко им продаваме и просто закачим
за БРИКС и за Русия и наблюдаваме събитията отстрани без да се месим в нито един от всички лагери.